И специално за бошката. Сега започваме да загряваме. Специално за бошката да видим какво става. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Бошка, първа серия загряваща. Нарочно го направих така, защото втора серия може би нямаше да станат 20. Не съм тренирал 3 месеца и имаш предизвикателство за 25. Ще изорлям 25. Ма ти си малък, с корало копеле си. По-малък си от мене. Ай, доволен ли си?